Инстинктивно свързваме розите с красота и любов. Това цвете икона оказва невероятни ползи върху красотата на кожата. Вижте как можете да направите кожата си копринена нежна, с усещане за легло покрито от рози. Розата притежава антибактериално действие. Тя е великолепна почистваща съставка в измиващите и почистващи средства за лице. Препоръчваме ви тоника с роза на Фреш. Притежава противовъзпалително действие. Докато си мислим за красивия наситен червен цвят на розите, розовото масло намалява възпалените петна и зачервяването по кожата. Има и антиоксидантно действие. Розите съдържат високо количество витамин С, мощен антиоксидант. Освен това, има доказателства, че розовата вода помага за предпазване от слънчево изгаряне. Препоръчваме ви Увлажняване плюс балансиращ спрей с розова вода от Юрлик. Притежава и увлажняващо действие. Натуралните масла в розите задържат влагата в кожата, запазвайки я гладка. Препоръчваме ви Розова градина, масло за тяло от лавера. Розата е натурален ароматизатор. Много органични козметични продукти съдържат деликатния аромат на роза вместо синтетични ароматизатори. Притежава и успокояващо действие. Ароматът на роза успокоява ума. На практика, розовите листчета са в основата на аюрведичната медицина за детоксикиране и успокояване. Препоръчваме ви душ гела с розова вода на Crabtree & Evelyn. Има и тонизиращо действие. Като натурален адстраген, розите стягат порите и възстановяват еластичността и сиянието на кожата. Открийте още козметични продукти на най-добра цена на Strawberry Net, свежата козметична компания.